Клуба на инвалида в Дупница получи спечелена купа от 11-я международен фестивал за хора с увреждания, който се проведе в Перник. Два отбора от по двама души печелят състезанието по табла. Дупница е представена от председателя на клуба на инвалида Николина Спасова и членовете Методи Попов, Славчо Славев и Димитър Димов. Николина Спасова разказа, че идеята на този фестивал е да даде възможност за среща на хората с увреждания. Участваха повече от 2000 човека. Фестивал се провежда в няколко поредни дни. Не в един или два, ми мисля, че около 5 дни се проведе този път. Имаше участници от Македония, от Сърбия, от цяла България, много определено. Николина Спасова сподели, че имат покана за участие на турнир в Македония. То обаче може да се случи само с помощта на дарители. В Скопие ще се проведе също такъв турнир и сега е момента да помоля, ако има желаещи за спонсорство, разбира се, защото нашия бюджет е много малък, да ни съдействат, за да може да ги заведеме до там, пълноценно да участват. За Методи Попов и Славчо Славев важни са успехите и срещите с останалите хора в неравностойно положение. За тях си беше чисто емоционално напрежение. Те не толкова да се видят с другите, колкото си беха със стимула да си бият и да са си на първо място. Като ние преди това ходихме в Кюстендил, в турнир по табла, там се класирахме трети, за съжаление. Методи Попов падна два пъти и така станахме. А сега беше много непобедим и благодарение на него, нали, най-вече станахме първи. Славка Банева, да подчертая, има грамота. Това е най-важното за нас. И да вземе всички купи, които са възможни там. И да вземе купите и венците там. И чудесно. И покривалата да се... Събираме се хора с увреждане и това е. И връзките с Югоизточния Балкан тук да укрепват. Гърция тук, Сърбия, Македония, не се ядосвам, не се метапим. Не се метапим. Всичко тук да укрепне, искам да укрепне всички връзки, които са възможни между нас, инвалидите.